Показваме едни неща, които не са показвани до сега. 10 години съм правил тия икони, авторски икони. Правил съм ги за един параклис в пантеона на възрожденците в Русе и реда на светците е определен от русенския митрополит, негово пресвещенство дядо Неофит. Той ми каза: Йоани, искам да бъда в така малко по-топли и в духа на иконите в Исакиевския събор в Петербург. И съм си позволил да направя така малко по-авторски неща. Разчупвате ли каноните с тях? Надявам се. Съпругата на Йоани, Нина, показва скулптури на глави и ангели. Провокирате ли се с съпруга ви? Обмисляте ли, когато правите заедно изложба, просто всичко да се допълва, да е едно цяло, или да се провокират нещата? Не бих казала. Значи това наистина е подвеждащо. Всеки би си го помислил, но може би след дълъг период на самостоятелна работа, де-факто не сме правили изложби двамата. Някак си няма този елемент на допълване. Всеки си работи в неговата сфера, но ето пък нещата стоят заедно. Явно пък това е във връзка с семейния живот, не мога да го определя. За откриването на изложбата на двамата творци в Велико Търново пристигна обичания Михаил Белчев. Йоани е правил илюстрациите на последните няколко стихосбирки на Барда. И специално дойдохме, за да присъстваме на откриването на тези чудеса. Тук е храм в момента и това, което виждам, за 7 път ме уверява, че Йоани е един велик българин, един велик художник. Много по-различно ли е от всичко това, което представят останалите? По-различно, защото той си има собствен поглед върху света и върху живота. Аз съм щастлив, че съм написал стихотворенията си и съм ги издал с негови илюстрации и няколко книги са само с негови илюстрации. От тогава датира и нашето приятелство. Въобще това е един свят човек. Аз не знае как може да се говори въобще на него. Той трябва да се гледа и да се влиза в душата му, в картините му, в очите.